всички! Това е новата поредица на My Diaries. Надявам се ви хареса, защото ще ви пускам само в събота и неделя. Новата поредица на My Diaries. Ако искате да знаете, преводът е Моя дневник. Аз съм Дара и сега започвам тези епизоди. Тук в този урок. Онзи скелет малко ме дразни, сега ще го убия. Така. Да видим. Какво си имаме тук? Къде се намирам? Така. О, там има някой. Нещо Хей! Здравейте! не се буди. Всъщност, да ти кажа... скелет! Здравейте! Здравей! Здравейте! Какво става? Коя си ти? Аз съм Дара. Аз съм Гошо. Аз съм Катрин. Здравейте, приятно ми е да се запознаем. И на мен. И на мен. Всъщност да знаете наоколо да има подслон. Така да е, където да се някъде, където да се подслонят. Искам да ти кажа нещо. Да? Но се ме. Йоко, може ли ми да оставаш с мен? Какво имаш Добре. предвид? Нали не е това, което мисля? Не. О, това е... Уау! Харесваш Катрин? Хора, О, Боже, намери това е... кола. Тихо! Лък! О, моля ти се, дай! Аз Моля те! На мен. Ти не трябва. Моля те, аз съм много добър стрелец. Аз съм си стрелец. Аз съм си роден стрелец. Не си, аз съм. Хайде де, моля те. Това е за теб по-скоро. Мерси. Айде, моля ти се, дай ми лъка, не сте, аз съм лъкобол. Не за стреляне. Ще реша. Всъщност, наистина, радвам се, че се запознах с вас, но трябва да си намеря подслон. Така че, довиждане. Изчакай. Можеш да живееш при нас? При вас? Имаме и трето легло. Добре. Дара, стой на място, моля те. Дара, ела, седи ме. Искам да ти кажа нещо. Ох! Дара, вдихаме пак. Добре съм. Ето път. Благодаря ти. Няма за какво. Чакайте, убихаме един скелет. Не пипайте ми нещата! Ела, искам да ти кажа нещо. Аз съм... Всъщност... Махай се от приятелите ми! Има лук. Дай ми! Йоко, т.е. Катрин, Да. може ли да ми дадеш лъкът? Гошо си намери. Добре. Моята е много малко. И нейния. Даде ли ми го? Ох, благодаря ти наистина много. Тук имаше стрели. Няма защо. Ето, вече имаме една стрела. Добре. Гошо, така се хабиш стрелите. Хей, аз отивам да си направя каменен меч. Гошо! Може ли стрелите, Йоко? Ще хвърля меча ти, но ще взема стрелите ти. Ето меча. Взех стрелите ти, ако не е проблем. Ето. Добре. Аз имам 6. Аз 9. Ета, къде живеете? Трябва ми подслон. Добре. Сервай ме.
ще дойда. Вау, това място е вау. Кога ще му го кажа? Все едно и аз съм си говорила на Не мозъка. знам как да му го кажа. Аз се говоря на ум в момента, хора, да знаете. И аз. Те двамата определено са страхотна двойка. Трябва да ги събера. Ето. Може ли да съм чула? Добре. Чакай малко. Аз мислите ли им чувам? Те двамата се харесват. Хей, знаете ли какво? Отивам да си направя каменен меч. Чакай. Имам камени. Имам меч. Стойте там! Аз ще си направя меч, а вие стойте там. Добре. Не. Здравейте, дано сте успели да си кажете някои неща. Не. Тогава аз излизам. Добре. Може ли да ви снимам? Може ли да се ви снимам? Те определено ще се съберат. Извинете, исках да си пусна музика. Окей. Търся една песен. I'm sorry. Всъщност е Извинявай. Нищо, чакай. Аз също те харесвам. Искам да те попитам нещо. Да? Искаш ли да станем... Не. Не ме убивайте, моля. Убихната вече. Искам да ми върнете 9 стрели. Лъкът 9 стрели.
Йоко! Аз ще ти ги върна. Катрин, де. Сега не знам на къде да вървя. Изчакай, идвам. Идваме. Бай, няма. Чакай, изтри. И 5 дърва имах. Изчакай, стой на място, стой на място, стой на място. Идвам на правилното място. Хайде. Може да ми върнеш всичко? Мечът ми не е ползван. Дай. Благодаря ти, Катрин. Как беше? Изтри. Не сте. Еми, добре беше. Ето. Сега не ми се говори за това, защото през цялото време се изчервявах. Аз също. Това беше вау! Боже мили! Ехо, как си? Добре. Искам да те питам, искаш ли да сме в една стая заедно? Не! Спрете! Да. Вода в мама. Да. Майстри. Да. Хайде. Това е краят на този невероятен епизод на My Diaries. Дано ви е харесало като първи епизод. Говоря сериозно, дано ви е харесало. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna Това беше make хора много забавен епизод да направим. Наистина. Наистина. И то много. Затова, чао на всички! Довиждане! Чао! Чао!